Да. Добре, продължаваме нататък. Обяснявам каква е ситуацията на тази картинка. Имаме 4 машини. Имаме Тор, Локи, Один и Асгард, които се намират в 3 отделни мрежи и металите, които ги свързват. Така. Имаме следната ситуация. В момента е 52.68. Ай, сега е по-бързо, моля. Така. В мрежа 192.168.1 имате то. В мрежа 192.16.3 имате лоши води, а в мрежа 10.1.5 имате азгар. И трите мрежи са 124 префикс, което означава, че във всяка една мрежа имате максимум 254 хоста. Това е ясно ли? От 0 до 255, 255 е адресния бродкаста, 0 ни е мрежовия адрес, от 1 до 254 са ви хостовете, 253 са ви хостовете общо. Не, как махне 255 адрес. 254 са, как махне 255. Така. Когато то иска да изпрати пакет, който трябва да стигне до Асгард, единственото нещо, което трябва да знае е IP адреса на Асгард, който е 10.1.577. То създава пакет, IP пакет, който има source адрес 192.168.1.10 и destination адрес 10.1.577. Как то е научил, че Асгард се намира на този адрес 10.1.577? Няма да го разглеждаме сега, в по-нататъчните лекции ще говорим за DNS и как се случват нещата. Да кажем, че то знае IP адреса на Асгард, иска да му изпрати пакет. Когато генерира пакета, кърнала на тази машина, кога вече говорим за операционната система на тази машина, вижда destination IP адреса, вижда мрежата, от мрежата маска и IP адреса, взимаме мрежата, която е. Вижда, че дестинацията не пада в тази мрежа, не попада в тази мрежа. Съответно пакета вече няма да бъде насочен към тази мрежа, а ще бъде насочен към рутера, на Layer 2, MAC адреса, destination фрейма, ще има в фрейма, който изпраща, destination адреса, destination MAC адреса ще бъде на рутера, при което рутера получава IP пакет, който има source адрес 192.168.1.10 и destination IP адрес 10.1.577. Рутера прави абсолютно същата проверка, която е направил хоста от негова страна и проверява destination IP адреса, дали се намира в мрежата, която е на този интерфейс, на който получава пакета. Ако това е така, рутера може да изпрати ICP message на Tor. Това се намира един къде си тук, няма нужда да ми го изпращаш на мен. А може и просто да си дропне сайлент на пакета и нищо не се случи. Обаче в случая 10.1.577 не е от същата мрежа. Съответно рутера, това, което трябва да направи, е да провери своята рутинг таблица. Какво представлява рутинг таблица? Една таблица с мрежи е такива 192.168.1.0.24 и се намира на левия интерфейс. На десния ми интерфейс се намира 172.16.3.0.24. И обикновено рутерите, които нямат пълна BGP таблица, за BGP ще си говорим по-към края на курса, имат и още един префикс, много важен, който е 000.40.0, което е whole интернет адреса, целият интернет. И рутера има някакъв интерфейс, на който да изпраща тези пакети. Реално същото нещо, имате и на хоста е тук. Като хоста има една единствена мрежа, като рутера в нашия случай има две мрежи. Рутера има 192.168.1 и 172.16.3. Рутера получава пакета ни, вижда, че дестинацията е 10.1.577 и за тази мрежа търси някакъв префикс в рутинг таблицата си. Решава, че го няма, не попада в 172.16, но попада в 0.0.0.0.0, което би е целият интернет. 0.0.0.0 там на целият интернет, на рутера, моят е рутер B. При което рутера изпраща пакета към рутер B, като генерира нов Ethernet фрейм със собствения си MAC адрес на този интерфейс, който се намира отясно. И с destination MAC адрес, този интерфейс, този MAC адрес, който е на рутер B. IP пакета остава същия, source IP адрес 192.168.1.10, destination пакет
Destination адрес 10.1.577. Когато пакетът пристигне на Лутербей, Лутербей вижда, че има тази мрежа 10.1.5.0.24 при себе си. И казва, окей, аз сега трябва да го изпратя този пакет в етар мрежа на този интерфейс. Ако в момента Лутербей не знае кой е MAC адреса, който отговаря на точка 77, той първо изпраща един ад пакет, адреса за ручен протокол, ад пакет, който е към Broadcast, към FFFF. И в него се казва, трябва ми MAC адреса за IP адрес 10.1.577. Ако машината в момента е включена, тя трябва да отговори с MAC адреса за IP адрес 10.1.577, се намира на този MAC адрес, като това нещо ще, няма друг Broadcast, ще бъде Unicast Ethernet към Ethernet, след което вече Ethernet ще изпрати IP пакет, който ще бъде с дестинация 10.1.577, който е с SOS 192.168.1.10. Абсолютно същата ситуация се получава с LOG и с ODIN, когато те изпращат към TOD или към ASGARD. Когато обаче LOG изпраща към ODIN, тук по средата между Лутера и Лутербей. Това, което се случва е, че тъй като Локи и Один знаят, че са с префикс след 24, мрежова маска след 24, пакета не се изпраща нито до Лутера, нито до Лутербей, а се изпраща до директно в тази мрежа. Сега интересното тук е, че Локи и Один могат да имат само по един пакета, съответно може да се настрои едновременно, Локи може да се настрои Лутера за Default Gateway 0.0.0.0.0 или ODIN да се настрои Лутербей. Тъй като и двата са части от тази мрежа. Както виждате, Лутербей има 172.16.3.1, а Лутера има 172.16.3.2. Лок и ODIN могат да си избират кой от двата Лутера да ползват без значение. Когато няма да интернет в случая, това тук е само да кажем между два офиса, между три офиса връзка, когато няма да е интернет involved, в случая няма никакво значение. Ако тези двата рутера, рутер A и рутер B, имат интернет, имате default gateway, да кажем, надолу някакъв, т.е. 0.0.0 на рутера сочи към някакъв трети линк, трети интерфейс, и на рутер B, трети линк, трети интерфейс, за да може пакета от то да стигне до ASGARD, трябва на рутера да имате минимум 3 мрежи. Една 192.168.1.0.24 за първи интерфейс от ляво. Втора 172.16.3.0.24 на интерфейса от дясно. И трета 10.1.5.0.24 пак на интерфейса от дясно, за да знаем рутера, че тази мрежа 10.1.5.0 трябва да е тук. Това нещо се нарича статичен рутинг, защото на рутера някой статично конфигурира 192.168.1.0 се намира от ляво. А 172.16.3 и 10.1.5 се намират от дясно. Абсолютно същата ситуация на Лутер B, където за да може от ASGARD пакета да стигне обратно до топ, трябва Лутер B да има 3 мрежи отново. 10.1.5 след 24 да имате от дясно и от ляво тук в случая да имате 172.16.3 и 192.168.1. Сега стана ясно как се случва да мине пакета. В случая хостът ТОН изобщо не знае къде се намира 10.1.5. Лутера А обаче знае в единия случай, че 0.0.0.0 може да е P, а в другия случай имаме тази мрежа 10.1.5.0, знаем, че е на интерфейса от дясно. Но забележете, че Лутера знае само интерфейса от ляво и интерфейса от дясно. Приемете го един Лутер, който има, да кажем, 10 интерфейса, той знае на кой от интерфейсите какви префикси има. Някой трябва да ги конфигурира. И това е единственото, което имате тук като информация на рутера. Рутера също не знае целия код. Не го интересува само следващия код. Разбирате, следващата стъпка от мрежата. Изобщо не го интересува как точно ще стигне това нещо до края. И за да го обясня по-ясно, пак ще вземем маратонките от тук, обаче сега вместо да ги изпращаме до химическия, ще ги изпращаме до техническия в бавно, тия маратонки. Взимаме тия маратонки на колечето, пишем адреса на техническия в бавно. И ги оставяме тук в пощенската кутия някъде, до пощенската кутия, се надяваме само пощальона да ги вземе, не така. Взима ги пощальона и това нещо, което се случва, че пощальона не отива, той е до Варна да ги носи, пощальона ги взима и ги носи до Централната поща в София, не така.
После от централата на почта в София сортират тези кутии, там всичките колети по едни числа, почтенския код. Така, не ги сортират по град, или сортират по почтенски код, защото числата са по-лесни за сортиране, не се сещате. Така, накрая това нещо отива пак в някакви камиончета, които са е тоя почтенски код е там, което е група почтенски кодове. Сега, София 1000 е централна почта София. Обаче София 1166 е в Младост 4. Но 1000 е София. И всичко, което е под 1000 е в София. На Варна почтенския код някой знае ли? 9000. Така. Варна 9000. Добрич 9300. Варна почтата, т.е. една пратка, която трябва да отиде до Добрич, трябва да отиде до София, почтенския код тук, защото почтальона локална ще го вземе тук. Като той ще го вземе до локалната почта в квартала, локалната почта в квартала ще отиде в централната почта, централната почта ще видят, че е за 9000 и ще го занесат в Пловдив, ще го занесат в Варна. В Варна почтальона вече ще погледне адреса локалния и ще го закара техническия. Ако това нещо го трансформираме към IP, мрежата е нашия град в случая, а почтальона, локално вече в града, знае до къде може да отиде пакетчето. Имаме различна медия. Едното ни е камион от София до Варна, а другото ни е почтальон с кола или колело или пеш, носи съответното колече от централната почта до съответния адрес. Да, винаги ли има един най-добър път? Какво? Винаги ли има един най-добър път? Не. Поради простата причина, че имате едно нещо, което се нарича Equal Cost Multipath, за което няма да говоря в момента, но имате възможност да имате три пътя, които са еднакви като, като тежест от гледна страна на рутера и рутера може да си избере да прати едното пакетче през единия, другия през другия, третия през третия. Тоест не е задължително да минават всички пакети през един път. Това е просто така работи интернет. Рута само стоянието ли учите или използва само рута? Рута нищо не учи. Значи имате следния казус. Имате два варианта на рутинг. Вариант 1. Имате само един единствен път за съответния префикс. Както в случая рутера има 192.168.1.0 на левия си интерфейс. Това е един единствен път. Обаче тук имаме между рутера и рутера B имаме два или повече кабела. Съответно те са вързани през два и повече интерфейса. Това, което може да се получи е подобие на link aggregation на switch-овете в WhatsApp-то, като имате едно пакетче минава през една тъжица, другото минава през друга тъжица, другото минава през пет тъжица. Тези три интерфейса могат да бъдат с различни мрежи по средата. И рутера реално да изпрати едно пакетче за 10.1.5.0 през първия кабел, второто пакетче, което е за същия IP адрес, за същата мрежа, не е за същия IP адрес, през друго кабелче, през трето кабелче. Това е когато имате това е така настроено. Съответно имате на рутера имате два варианта. Статично само един рут или един рут на много интерфейси и там вече в зависимост от начина за изпращане на пакетчета, който е издаден на самия рутер, което не зависи от вас изобщо. Тоест, хоста няма никакъв контрол в това нещо. Тоест, няма някакъв алгоритъм за графи, който да знае цялата мрежа и да знае. Има такива неща. Това се нарича рутинг протоколи, динамични рутинг протоколи. RIP, OSPF и BGP, като BGP е протокол, който се използва за интернет рутинг. RIP и OSPF се използват, да кажем, да свържеш две-три сгради на някоя по-голяма организация за локалните им мрежи. Динамични. Когато става този статичен рутинг, и той е статичен, там нямаш протокол. За графите, за които говориш, това е OSPF, по-скоро трябва да разгледаме. За рутинг протоколите имаме отделна лекция, която ще говорим само за динамични рутинг протоколи. Тук говорим само за статичен рутинг в случая, за да мога да ви обясня по-ясно как работи интернет. Ето рутинга, нарочно за това е изнесено на Google Slide, за да какво се случва. Имате в случая, ето е тук на локи рутинг таблицата, забележете какво е записано. Тук всеки един от хостовете е доста добре описан. Сега, на този рутинг таблицата,
Виждате, 192.168.1.0.7.24 нямаме тези кубове, т.е. всичко е директно вързано там. Всичките хостове там са. За 172.16.3.0.7.24 знаем, че ни трябва рутера, който е 192.168.1.1. Левия интерфейс на рутера. 1.1. ETH0 в случая. 10.1.5.0.7.24 на то в рутинг таблицата пише, че също трябва да минава през 1.1. Това е изцяло мрежа, която има в себе си в момента 2 рутера и 3 хоста. Така го разглеждаме. На всеки един от хостовете е зададен рутингът до всяка една мрежа. Забелязвате ли това? Ето локи има 172.16.3.7.24, като локи знае, че 192.168.1.0 се намира през 172.16.2, рутера, интерфейс ETH1, тестен интерфейс, а едното е 10.1.5.0.7.24, т.е. 172.16.3.1, което е рутер B, ETH0 на рутер B, не е имал интерфейс. Локи знае за двата рутера. Той знае само за един рутер, но знае, че този рутер има и тези две мрежи. Как го е научил това нещо? Ами говореше с администраторите на рутерите и знае кое къде е. Тук забележете, че няма 0-0-0 никъде. Тоест има статичен рутинг. Да? Ако има някой трети, четвърти рутер по-надясно от Асгард, много вероятно те да не знаят. Не е много вероятно, идеята е, че когато правиш мрежа статичен рутинг, трябва всички да знаят за всичко. Защото това статичен рутинг трябва да се осигуриш това ти. Да, това по някакъв начин трябва да се го договори. Примерно, между различните факултети на Софийски, в момента имате динамичен, използвате BGP за връзка за размяна на тези префикси, кое къде ти е. Ако нямахте това, администраторите на всеки един факултет, тя ще се съберат в една стая да си кажат на този милинг е тая мрежа, на този милинг, тая мрежа, на този милинг и под линк разбирате на този кабел, тази мрежа, на този кабел, тази мрежа. И това всеки да си го запише на едно лище, като не забележете, че вюто от едната страна и вюто от другата страна са две различни неща. Ако гледаме то и гледаме Асгард, виждаме, че Асгард знае за 10.1.5.0.7.24, че му е локално, докато то знае, че 192.168.1 му е локално, не е така. И съответно другите две мрежи са му в резултата. Всеки рутер трябва да знае да се останал в лаборатите, които са. Тук това отдолу, това, което гледаме, е на самите машини, какво се случва. Рутерите са главните две таблици, рутера и рутер B. Забележете сега, че тук пише рутера 192.168.1.0 на интерфейс ETH0, лявата му страна. 172.16.3.0 на интерфейс ETH1, дясната му страна. А имате 10.1.5.0 е през 172.16.3.1. 3.1 от горния ред в тази рутинг таблица знаем, че може да го намерим на ETH1. Съответно, отделяме тук 3.1 е на ETH0 на рутер B, което му е левия интерфейс. И като погледнете на рутер B, имате обратната таблица. 10.1.5.0.7.24 е на ETH1 десен интерфейс. И имате 172.16.3.0.7.24 на ETH0 на левия му интерфейс. И имате 192.168.1.0.7.24 е през 3.2, което пак е на отгодния ред рутинг таблицата и знаем, че може да намерим на ETH0 през рутера. Да? Колкото голяма е тази рутинг таблица? Колкото RAM имаш. В момента тази рутинг таблица, интернетската рутинг таблица е 760 000 префикса. Това може е много хопа. Бъркаш. Тук нямаме хопове в тези рутинг таблици. Тук имаме, забележи, префикс и интерфейс. В някои случаи имаме префикс и IP адрес. Тоест няма никъде хопове, а е само в таблицата имаш next hop, се казва. И затова тук е написано през, не, to, еди кой си. Тоест, тук ти казвам през къде. В случай, когато му кажеш ETH0 и ETH1, означава, че този префикс е физически целият се намира там. Тоест, аз имам директен достъп до всички хостове в тази мрежа маска след 24. Всичките се намират физически там. Тъй като ето тази след 24.10.1.5.0 на рутера, е тук е така, тази не се намира физически на някой интерфейс, на който рутера има директен достъп. Той знае през кой рутер в някои от мрежите, до които той има достъп,
да го намери. Тъй като 172.16.3 е мрежата, която той има доста през ZK1, той слага този IP адрес и го зашива на там. Ако не е IP адрес, до който той няма достъп, той не може да го изпрати този пакет и трябва да го дропне, защото няма накъде. Destination или Reachable трябва да бъде. Не използвам правилната дума, някак ми да кажем, това 172.16.3 и го има, обаче това пише, че трябва да използва някакъв четвърт IP адрес. В смисъл трябва да мине през целия път, през коя IP адрес трябва да използва. В смисъл, не едно, един... Рутера... На вложеност на няколко лева. Няма как да има рутера на няколко нива на вложеност. Няма такова нещо. Рутинг таблицата е само две части. Една колона, която е мрежата. Използва се, за да може базирана на дестинацията да се реши на кой интерфейс да изпрати пакета. И втора колона, която казва дали това е интерфейс или IP адрес. Когато това нещо е IP адрес, IP адресът трябва да е достъпен през някакъв физически интерфейс. Той не може да бъде недостъпна мрежа. Тоест, ако тук, както той каза, след Asgard имате още един рутер, вие не можете да сложите този IP адрес на този рутер директно в рутера. Поради просто причина, че рутера няма физически кабел, до този рутер е там. И идеята на IP протокола е да не го интересува посредата, откъде трябва да минеш. Давам ви пак пример с маратонките. Нарочно ви казах, че долбича 9300, защото 9300 попада в Варненската поща. Вие не знаете, но аз вече ви го казвам това нещо, когато изпращате нещо до Добрич, то ще мине през Варна. И то не е да отиде през Варна, защото там е пътя за Добрич, а ще мине през Варна, защото трябва да спре там и оттам да го разпределят за Добрич. Разбирате ли? И абсолютно също нещо имате с рутерите. Там не ви интересува, че ще видите през рутер B, за да стигнете до рутер C. Вас ви интересува destination address. Ако рутера знае, че тази мрежа е на рутер B, и рутер B знае, че тази мрежа се намира на рутер C, рутер A не го интересува как точно рутер B ще намери рутер C. Рутер A го интересува IP адреса на рутер B, за да го запише тук. Съответно, ако бавим още една мрежа, да кажем 10, 12, 15, 0, след 24, когато се намира още едно надясно от Asgard през рутер C, това, което ще имаме на рутер A е, че тази 10, 12, 15, 0, след 24 ще бъде през 172.16.3.1 левия интерфейс на рутер B. Защото това е физическото нещо, през което трябва да минеш. След което рутер B ще има вече две мрежи тук, 10.1.5.0 и 10.12.15.0 след 24. Като вече за 10.12.15.0 след 24 ще знае, че това е рутер C, а рутер C трябва да има някакъв IP адрес и 10.1.5.0 мрежата, който да кажем ми е 10.1.5.2, както е тук в 172.16 мрежата. Ясно? Тоест в рутера нямаше и тия всичките. В рутинг протоколите имаш подобни неща. В рутинг таблицата имаш или един, или повече рутове към един префикс и те са или през даден IP адрес, или директно на физически connected интерфейс. Това е. Така най-просто да ще го представите. Когато имате рутинг протокола смята всякакви други глупости и накрая инсъртва в рутинг таблицата тази информация. А тук има IP гледа на кой линк вече да го прави. Няма... Ти без IP нямаш нищо. Не имам ли като линк. Той има нали едно IP, до което трябва да стигне, обаче му съответства друг IP. То вече гледа на другото IP, как да му съответства. Не, в колонката имаме IP 172. Да, само че не се променя IP пакета. Просто рутера да знае на кой IP трябва да го... Да, т.е. гледа пак първите... Този IP адрес и тук е така, се използва, за да може да генерирате MAC, не на 2 фрейм, който да носи IP пакета непроменен, source IP адрес, 192.168.1.10, destination адрес 10.1.5.77. Този хедър не се променя. Етернетът, който го носи, се променя. Тук имате source MAC адреса на то, с destination MAC адреса на ETH0 на рутера. Рутера създава нов Ethernet фрейм, който има source MAC адрес ETH1 на рутера и destination MAC адрес ETH0 на рутер B. IP header остава същия. Рутер B получава IP пакет с source 192.168.1.10 с дестинация 10.1.577. Той в собствената си рутинг таблица
вижда 10150 24, да ходите в Facebook, в случая да кажа едно, и се дава Ethernet Train, визираме, че знаем кой му е Destination MAC адреса, който е Destination MAC адреса на Ethernet 0 на 10.0.5.77. Така става да разбира. Мога да обясня по друг начин. И аз просто те дали използва пак таблицата, за да разбере. Винаги се използва таблицата, като се използва network частта, за да се намери кой е реда. Ако трябва да мине през IP адрес друг, то защо втори път кой е за таблицата? Не. Ти имаш едно обхождане и то е в таблицата е тук, нека гледаме таблицата на Лутера. Е тази табличка е тук. Ти имаш всичките тия префикси. Тия префикси представляват... Тия префикси представляват байнери презентари. В паметта имаш и тия байнери адреси. Ето това нещо. Този адрес с мрежовата маска. Като то, не този адрес, извинявам се, мрежовия адрес с мрежовата маска. Съответно ти имаш информация за това, т.е. мачваш тези битове, като ги мачваш по мрежова маска. Т.е. базирам на first match, грешка не е first match, а е most specific match, в зависимост от това колко ти е по-голяма мрежовата маска за съответния префикс, това се мачва повече, защото реално ти бъдеш отзад на бред. Затова първото нещо, което ти мачне, намираш мрежова маска с такъв адрес, мачваш го и намираш реда, базиран на този ред, който ти се намира този префикс. Ето тук е така. Вече знаеш на кой интерфейс или на кой IP адрес. И сега, когато този пакет е с дестинация тази мрежа, ETH0, и ти си го получил на ETH0, то този пакет няма нужда да се ротира. Той може да бъде допнат и единственото нещо, което можеш да направиш, ако е настроен на рутера, да изпратиш ICMP message redirect, който да каже, че е локално това нещо мина в тази мрежа и няма нужда да минава през рутера този пакет. Така, ако това се намира на друг интерфейс, както е случая тук с ETH1, това, което правиш е, взимаш контента на този пакет, IP пакет, хедъра му с дейтата и създаваш нов Ethernet пакет на другия интерфейс, ето е тук вече на ETH1, нов Ethernet пакет, копираме дейтата и го изпращаме нататък. Ясно? Добре. Така, рекърсив лукъп. Това мисля, че го обясни го вече. Така, имате малко специални адреси. 000 е на сайта на IP адреса, на който изпращате неща като, например, не знам какъв ли е IP адреса, кажете ми какъв IP адрес да се сложа. Затова се използва DHCP протокол. Broadcast, т.е. не знам какъв ли е IP адреса, затова ще го слагам 000 като IP адрес, който изпращате. Дестинацията може да ми е broadcast адреса 255.255.255, което го изпращам към цялата мрежа. Не знам коя мрежа се намирам, затова изпращам към всички в интернет. А пък всички, които се намират физически connected към тази мрежа, могат да ми отговорят, ако се настроим да отговорят за съответното нещо. Имате една мрежа slash 8, 127.00.0/8. За толкова години така не разбрах, защото толкова голяма мрежа има заделена, за която да са IP адреси, които се намират единствено и само на вашия компютър. Първият адрес от тази мрежа 127.0.0.1 е адреса, който винаги имате на вашата машина, IP адреса. Той се използва, този rollback интерфейс се използва, за да може да се генерират допнати пакети и много други неща от вашата машина. В повечето случаи на мрежовите ви стекове им трябва rollback интерфейс. След това имате една специална мрежа с S16, която също е доста голяма, която се нарича Link Local. Дефиницията е в ръфът за 3927. Тази мрежа се използва, когато в мрежата няма DHCP, обаче всички, които са в тази мрежа, поддържат Link Local протокол, т.е. това е ръфът за 3927, и могат да се автоконфигурират. Идеята на тази мрежа е изключително тъпа. Избирам си един рандъм IP адрес от топ префикс. След това питам дали някой вече не си е сложил този IP адрес. Някой ми отговаря, избирам нов. Някой ми отговаря, избирам нов. До момента, в който не попадна на някакъв IP адрес, който го няма в малка мрежа. Всичките тия на след 16
на след 16 са ви 64 адреса, 64 000 адреса. Всичките тия 64 000 адреса са ви физически свързани. Идеята е, особено когато едно време си правиха LAN-партита, без да имате DHCP сървър, просто завързвате си всички машини в един switch или хъб по наше време и всички си асайнват някакъв IP адрес и просто тя си каже, моя IP адрес е 169.254.12.21. Другия казва, моя е 52.21 и така нататък. Разменяме си IP адресите и вече знаем кой към кого може да се държи и това е. Имаме физическа свързаност. Това е един local IP. Organization Scope адресите или WFC 1918 и това WFC ще го споменавам изключително много пъти. Тези адреси се използват за да можете вътре в фирмата да си сложите някакви адреси, т.е. ако сте ходили на Cisco, сигурно сте запознати с 172.16.12 префикса, което тук това ви е 12, това са 1 милион IP адреса. Аз точно много харесвам 10.00.8, където слеж 8 са ви 16 милиона IP адреса и слеж 16 е най-малкото, което най-често се използва, там, както казахме, са 65 000 адреса. Каква е разликата между тия мрежи? Просто колко ви е максимум броя на хостовете. Защо това е проблем? И представите си, вашата организация, ако има 1000 служителя, трябва да имате поне 1000 IP адреса да може да раздадете. Обаче, ако почнете да се разцепвате организацията на офиса в София, офиса в Пловдив, офиса в Велика Реси и на Пешковци като стигнете, ще получите следната ситуация. В София сте имали 10 човека, в Пловдив сте имали 100 човека, в Варна сте имали 10 човека. Обаче рутерите ви не могат да знаят за 10 IP адреса, не могат да знаят за 100 IP адреса, на тях им раздавате префикси. И ако вземем след 16-та, ще вземем един след 24 префикс, 172.168.00.24 за София. След това ще сложим един друг след 24 за Пловдив, където са примерно 100 човека. В Пловдив го оставяме тези 100, в Варна слагаме още една след 24, 172.168.2.24 вече в Варна. Изведнъж в Пловдив офисът не пораства и 200 хоста, там 254 хоста не са недостатъчни и трябва да добавим още една след 24 и изведнъж сега трябва да отидем в София и да кажем на Софийския рутер, освен едно, имаш и точка 3 мрежата и тя е в Пловдив. И обаче този път сте решили, абе аз 3 не искам, защото не искам да расте малко повече, ще дам малко повече адреси и изведнъж ще дадете примерно 3-4. Ще се изкушите. И така, на всяка където растете, ще имате повече адреси, отколкото използвате директно и изведнъж тия дупки, които остават, ще бъдат IP адреси, които не са ви заети и не може да ползвате и след 16 може да не ви стигне дори за една средно голяма организация. Ако се намирате в някаква фирма тип Apple, Google, Coca-Cola, някакви такива по-големи корпорации, които имат по 20-50 хиляди служителя, 50 хиляди не изглежда много, можете в една след 16 да ги съберете. Обаче, тъй като имате много офиси и всеки офис има отделен префикс, изведнъж след 16 не ви е достатъчен. И почвате да добавяте примерно след 12, където имате 1 милион IP адреса. 1 милион IP адреса обаче в това картонче да ви раздавам. Там пише... тук не го пише. На този 1 милион имате определен брой след 24 префикси, които може да направите. И съответно, пак може да не ви стигнат броя префикси заради броя офиси, които имате, а не заради броя служители, които имате. И тогава вече ще бъдете на слеж 8, където се очаква, нали, че вече с 16 милиона, нали, така бе, 16 милиона адреса, ще може да имате достатъчно по-малки префикси, за да имате за абсолютно всеки един офис, който имате, някакъв префикс, който да използвате. Тоест, тези три адреса са един вид като частни адреси, които се преповтарят на всеки. Да, това са частни мрежи, които не се ротират в интернет. Това са само за офиса на София, вързан по кабелче, трета линия до Пловдив. Ние си говорим по някакъв начин. В София съм се вързал до Цюрих по друго кабелче, което минава да кажем през офиса в Белград, което минава през офиса в Будапеща и така нататък. Разбирате ли, по пътя минава по различни кабели. Всеки офис трябва да има рутинг между останалите. Да? Да, това е той, който продължи продължение на този въпрос. Това означава, че не се ротира в интернет, означава, че единствените рутери, които трябва да имат все едно достъп до тези IP-та, са тези, които са от моята организация. Абсолютно.
вкъщи, като се закача в моя файл, компютър, лаптоп, телефон и екран, така, съм забелял, че тип на сега майката почва от 100 локалните, почва 192.168.0.12.13 някъде. Примерно... Това от кой IP адрес ще започнеш, е конфигурация на DHCP-то на твоя локален вътре, няма никакво значение. Така, тези IP адреси са Organization Scope, често наречени частни IP адреси. Всички останали би следвало да ги наричате публични IP адреси. Частни IP адреси на ПЦ 1918, публични всички останали, ще изключаваме Broadcast 255.255.255.255 и Multicast адресите, които бяха 224 до 239. Какво предотвратява, ако съм направил, аз съм се конфигурирал в рутинг таблицата да имам да соча на някакъв какво не е в моята организация, да отида в друга организация. Това ми спира да на рутера, през който минаваш. Тоест аз ще мина пред някой интерфейс, обаче трябва да излезе извън интернет. Обяснявам го така. Представи си, че между рутера и рутер 2 стои интернет, а не една частна мрежа. И ти искаш да се връзваш до рутер 2.10.1.5.1. Не е така, но този, до 10.1.577 там, аз да. И ти си казваш, окей, няма никакъв проблем, аз ще добавя тази мрежа 10.1.5.0.24 да минава през рутер А, който е 192.168.1.1. Рутер А няма в своята рутинг таблица, обаче 10.1.5.0.24. Да кажем, че няма. Ако го няма, то няма да рутира пакета никъде, защото той знае, че няма къде да го прати. Той не знае на къде и ще спреш още на първия рутер. Аналогията с маратонките. Пишеш адрес, пишеш пичковци и пишеш къвци, искаш някакъв номер от те, който започва Z, не знам си какво е така нататък. При което от почтата ще върнат колета или писмото, по просто причина, че пичковци не съществува в тяхната база данни. Разбираш ли? От друга страна може да се получи следното нещо. Рутера да има адресата 10.1.5.0.24 и ти да си мислиш, че плащаш пакети на Asgard, а няма да плащаш пакети до хладилника на някой в офиса на Asgard. Ти не знаеш тази мрежа къде е, защото тя не е уникална в интернет. Всеки един офис може да има така. Взема да се случи да има рутинг. Така, рутинга реално не би следвало да... Не, т.е. рутерите, през които минаваш, би следвало да са 19.18 IP-та, те трите мрежи директно ги дропят. Те не би трябвало да ги виждат. Ако имат такива, те може да имат на линковете си между рутерите. Което е още по-интересна ситуация, защото той на този си интерфейс отляво. Трябва да получава само това, което е конфигурирано отляво. И ако получава нещо с дестинация, която той си има конфигурирана от другата страна, не би трябвало да получава там. Не, грешен импут получава. Така. Класнес интермедиати си да. Едно време имаше едни класове клас А, Б, С, Д на мрежата. Тук имаме една картинка за тази работа. Клас А, 0,0,0 адресите. Имате след това клас Б, което е една четвърт от целия интернет, наклона на 2 префикс. И имате след това другата четвърт, разделена на 3 отделни части, как също е клас С, слеж 3. Имате тук е така клас D и клас E. Проблема на това нещо е, че не можеше да се ротира, ротираш на цели мрежи, като най-малкият префикс беше след 24. Съответно, за един линк, който имате тук е така между два рутера, както е между A и B, вие задължително трябва да имате общо, т.е. минимум 254 IP адреса. Вие може да използвате само два, както се вижда, едно или две се използва. И да не ви трябват никакви други, защото няма други машини в линка, не, на този кабел на само тия две машини. Но минимумът беше да се използва цяла след 24 мрежа. Което е изключително голямо разхищение. Замислите колко линкове има в интернет. Не. Само аз от вкъщи имам 3 линка към интернет. Не, 3 кабела към 3 различни доставчика. Моите доставчици имат повече кабели, не към други доставчици. И сега, ако всеки един си слага по 254 адреса и така само за да може да се връзва към другия доставчик, много бързо IP адресите ще свършат. И те буквално свършиха, за да се усетят хората, че не трябва да се прави така. И се интродюсне това нещо, което се нарича Classless Interdomain Routing,
Което 93-та година, виждате, че за 13-ти на години се усетили, че се случват тия неща. Така, никога не трябва да казвате, дай ми едно клас C. Винаги трябва да кажете, трябва ми един префикс, слеж 24, слеж 20, слеж 19 или каквото там ви трябва като големина на IP-тата. Така, при класлес рутинга, реално можете на един линк да имате само тия два IP адреса, няма никакъв проблем, може да сложите слеж 32 за рутинг, без абсолютно никакъв проблем. Така, локирането на адресите, ICAN, даване я на тези адреси, след което имате регионал интернет регистрите, които са AIM за Америка, RIP за Европа, APNIC за Азия, LACNIC за Латинска Америка, AFRINIC за Африка, APNIC се грижи за Нова Зеландия и Австралия. Така, всеки един от тия регионал интернет регистрите получава някакви слеж 8 префикси. Това са техните си префикси. Те ги разделят на по-малки префикси, които раздават на National Internet Registry-та или Local Internet Registry-та. National, това се случва най-вече в диктатурите. Local Internet Registry-та са фирми, които просто раздават тези IP адреси. Лидовете са нормални фирми, нормални хора. Аз съм 3 лира. Така както ме гледате, аз бях 6 лира, сега съм 3 лира. Така, за да разберете, всички сме нормални хора, които се занимаваме с тия неща. Някакви въпроси по това. Защо са три интернет доставчика? Защо са ми на мен три интернет доставчика? Ай след лекцията ме питай, пак ще разкажа. Така, други въпроси? Добре. Сега да разгледаме IP. Имате Ethernet header, в който имате отгоре IP header, след което имате payload, в който е data, след което започва нов, заключва Ethernet header и започва нов Ethernet header и отново нов IP header, нов payload вътре в IP. Реално носим IP върху Ethernet и върху Wi-Fi. Тоест, този Ethernet header може да ни бъде Wi-Fi header, както го видяхте. Ясно? Така, в ето IP payload обикновено имате TCP и UDP върху него. Така. Самия хедър, да го разгледаме по-внимателно вече, имате в началото версия. Тук защо? Добре, ще се върнем. Нека да разгледаме така, как сме го написали, пък после ще от главна днес. Имате записано протокола, който, който ще носите отгоре в IP. Той сам за себе си IP не носи дейта, но е просто причина, че е много unreliable протокол, защото няма никакъв механизъм за гарантиране на данните ви. И на всичкото отгоре е много неефективен, защото ако използваме само IP за носене на данни, то означава, че една машина може да направи само една конекция към отсрещната машина. Поради просто причина, че имате един source адрес, един destination адрес, и това е единственото нещо, което може да разграничите. Една машина може да направи с една друга машина, в интернет само една конекция. За да се реши този проблем, имате отгоре други протоколи, TCP и UDP, които решават тая работа. Имате първо source адреса и след това имате destination адреса. Защо? Защото вие трябва да проверите свръщача дали е нещо в вашите мрежи, преди да проверите дестинацията, дали е нещо, към което може да изпратите. Така, за другите полета след малко, важното нещо, че most significant bit first, съответно big-endian инфраструктура, подредба на битчетата имате в този хедър. Така, рутинг таблицата може да бъде попълнена по два начина. Статично администраторите, както казах, се събират и попълват информацията, динамично, използва се някакъв рутинг протокол, RIP, OSPF, BGP или нещо друго, което, примерно, Google си имат собствен рутинг протокол и така нататък. Всеки ред ви съдържа префикса, за който става въпрос и кой ще бъде следващия рутер, като това може да бъде или някакъв IP адрес, или директно интерфейс, както казах. Longest prefix match, т.е. под longest се разбира най-дългата мрежова маска. Ако имате longest prefix, който ви е слеж 32,
за един единствен IP адрес, той печели, независимо, че имате за слеж 24 или за слеж 20 межа лутинг. Така, дефалт лута, дефалт гейтвей, е това нещо много насещано, което ви казах, което по-малките интернет доставчици имат, което всеки хост в интернет има, когато е свързан към интернет. По-големите интернет доставчици, които имат пълна BGP таблица, реално знаят абсолютно всички префикси в интернет, на кой интерфейс трябва да го изпращат, като имате повече от един интернет доставчик. Така, рутинг таблицата вече ви разказах как са нещата. Hop by hop, да. Рутинга ви казах, че работим от едната машина до следващата машина, т.е. така. Рутерът проверява на кой интерфейс трябва да изпрати пакета и той създава нов леер 2 фрейм и го изпраща нататък. Следващия рутер прави същото нещо, проверява в рутинг таблицата си на кой интерфейс трябва да изпрати пакета, през кой IP адрес и създава нов Ethernet фрейм. Така. Оп. Така нататък. Какво става? Така. Рутерите би следвало да бъдат stateless устройства, т.е. те да не знаят, че има connection. От гледна точка на IP, такова нещо като connection не съществува. От гледна точка на другите протоколи догоре, connection съществува, но IP не знае за такова нещо. Т.е. знае, това ми е IP пакетчето, тя да го изпратя на другата дестинация, не го интересува, че това пакет може да е част от нещо друго. Това след малко ще го объркаме с фрагментацията на пакетите. И другото важно нещо е, че повечето рутери в момента вече разбират и от по-голдно ниво протоколи, т.е. освен Layer 3, имат и Layer 4 информация, TCP, UDP и запазват още state на IP connection. Т.е. това вече не е много вярно, но идеята все още е вярна. Т.е. той не би следвало да го интересува годния протокол, не го интересува само source и destination, за да може да вземе решението, като дори и само destination може да се отправи. Така, разликата между Bridge и Switch, Switch и Router, Switch, Bridge, те работят на Layer 2, те правят само Ethernet фреймове, те не би следвало да разбират от IP-та. Те гледат на lookup, правят lookup в MAC адрес, таблицата си базират на MAC адреса и followват трафик. Рутера lookup в destination IP-то в рутинг таблицата, проверява за къде трябва да го изпрати, followват, обаче не научава IP адреси така както Switch научава MAC адреси. Рутера има статична рутинг таблица, която се попълва или от администратора, или от рутинг протокол, но това не се научава от клиентите, а се научава от други рутери в мрежата. Когато е динамичен протокол, други рутери изпращат тази информация, а не клиенти. Тоест, самия рутер никога не научава IP адреси, той научава MAC адресите за дадени IP адреси, за да може да им изпраща Ethernet фреймове при дестинация. Ясно? Има ли някакъв expiration date за тези таблици? Таблиците имат expiration, това го обяснявах предния път. И клиентите имат ARP таблици. Като ARP таблицата си има някакъв expiration time, примерно 60 секунди за и тоя IP адрес, именно на тоя MAC адрес. Подобно на expiration в MAC адрес таблиците на switch-овете. Същата работа, но на хостовете, т.е. на машините. Рутера може да го погледнем в Layer 2 сегмента като отделен хост, просто който получава Ethernet фреймове. Просто повече машини в мрежата му изпращат на него Ethernet фреймове, отколкото между себе си и както си изпращат. Така, Network Address Translation е нещо, което се използва, за да може RFC-1918 IP адреси да бъдат замествани с публични IP адреси и да се изпращат към интернет с някакъв публичен IP адрес. За НАТО ще си говорим в лекцията за файлове, така че не се притесняйте, няма какво да мислим в момента. Всеки, който има някакви IP адреси 192.168.10.0.0.172.12, това нещо е private адреси от RFC-1918, с които не излизате към интернет, а на рутера си някъде имате някакъв NAT,
в случая SoftSnap, с който се подменя SoftSnap на пакета и се слага SoftSnap публичния IP адрес на рутера. Някакви въпроси? Да? Сега ще говорим. Така, следващите неща тук имаме интернет хедър, който ни показва колко се очаква да бъде дълъг този хедър, защото е тук, както виждате, options е малко не много дефинирано колко е. Защото options са variable неща, които могат да бъдат различни. Съответно, с интернет хедър лент, казвате на рутера на реално след destination адреса, колко ще бъде дълъг options хедър. Това е само за хедър, а не за целия пакет. Така, след това имате total length на целия пакет. Това вече е дължината на колко е голям пакета с информацията, която носи. Имате header checksum, което чексува само на информацията от този header и на дейтата, която носи. Тоест, дейтата изобщо не се проверява дали е окей или не. Защо не отпука на IP, като протокол, дали имате битфлипове вътре в дейтата в payload, whatever имате вътре, каквото дошло такова би трябвало да изпратим, ако нямаме hardware issue-та и грешки в софтуерната имплементация. Header checksum-ата се използва да може да верифайнем, че този header не е счупен и IP адреса, който ни е source и destination, тези два IP адреса не са счупени. Header checksum-ата не е достатъчно силна, за да гарантира, че не е изцяло счупен този header. Тоест има варианти да бъде счупен header, header checksum-ата да не е достатъчна, за да го разберете това нещо. Time to live е много интересно нещо и няма нищо общо с времето, през колко рутер може да мине този пакет, след което вече може да се каже, че този пакет е минал през прекалено много рутери и трябва да спре да се изпраща от рутерите. Идеята на това е да се спре едно нещо, което се нарича routing loop, примерно рутера изпраща пакета на рутер B, рутер B го връща на рутера, рутера го изпраща на рутер B и така да си го завъртят колкото си искат. Всеки път, когато IP header-а бъде копиран от един интерфейс на друг интерфейс, това поленце трябва да се намали с едно. При което дефалтната стойност на Windows е 64, максимумът рутерите, с които може да минете, очевидно 63, 64-та като декремент на 0, трябва да изгенерира ICMP грешка, time to live expired. Пак казвам, няма нищо общо с time. Това е през колко рутера може да минете. Да? Протоколите не се ли вижда да няма такива... Рутинг протоколите? Да. Рутинг протоколите, да, но ако нямаш рутинг протокол, статично сме се разбрали с тебе грешно. Нали, че L-Nazi мрежа 10.1.5 се намира на рутер B, си ми казал на мене, а пък ти си сложил същата тази мрежа, че се намира на мене. И аз ти изпращам пакета и ти го връщаш. И аз пак ти го изпращам и ти го връщаш. И така ще продължи, ако няма това поленце, до без край. И за да няма това казус, който го имаме, както се среща в Ethernet, където изпраща бродкастър на този пакет, после отива другия switch, той бродкастър го довършва обратно и другите switch-ове също отправят, така тази modification. За да нямаме това нещо в глобалната мрежа, имаме това time to live. Окей? Добре. Следващото нещо ни е time of service. Не три, вече може би 5 пъти е предефиниран това поле. Имаме няколко допълнителни линка на сайта сложени, които са свързани с това нещо. В момента това поленце се използва за дефиниция на приоритета на трафика, т.е. може да кажете дали това е voice, дали това е data, дали това е видео, за да може да се приоритизира, да може да използвате качете на рутерите с какъв приоритет да отиват този пакет и да можете да му сложите колегия в сервис. Другата част, за която се използва тия два бита, е за explicit congestion notifications, за да може да кажете дали дадена част от интернета е congested. Тоест, тук може някой рутер да върне пакет с тия флагове вдигнати, за да може да каже, тук се очаква да има да ми е задвъстен този интерфейс, за да може от срещната страна другия рутер, който изпраща пакетите в тази дестинация, да каже, окей, аз ще намаля малко изпращането на пакети и също ще генерирам такъв ECN IP header на обратно, с който има ECN flag, за
да кажа на изпращача, айде не дей да плащаш толкова много. Това означава, че рутера трябва да разбира от тия флагове. Ако той не разбира, то просто се продължава да си рутира така, както все едно не съществува тия флагове. Просто да ви е ясно, че не е най-разпространеното нещо в интернет, това нещо в момента. След това имате identification на IP пакета, за да може да кажете този пакет е номер 42, този пакет е номер 43, този пакет е номер 44. Това не означава, че пакетите в отсрещната страна, когато пристигат на другата машина, те ще пристигнат под номер 42, 43, 44, а просто, че отсрещната страна може да получи 43, 42, 44 поредност, но да знае каква е поредността. След това имате едно много интересно нещо, което се нарича фрагментация. Представете си, че имате дейта, която е 8000 байта. Обаче, както знаем, Ethernet пакета ни носи 1500 байта. От тия 1500 байта сме взели ни поне 20 байта за IP хедъра, защото ни трябва там за вершина, за интернет и за тази информация, която виждате. 20 байта ни трябва. Съответно, остават 1480 байта, които може да използваме usable. Не така. Ако искаме тия неща да ги предадем 8000 байта като едно цяло, или трябва да имаме Ethernet фреймове, Jumbo фреймове и всичките рутери по пътя да поддържат Jumbo фреймове на всичките устройства. Или IP протокол дава възможност да фрагментира тия данни и ние да му дадем 8000 байта и той в първия да сложи 1480, във втория 1480, във третия 1480 и в четвъртия последната част на екологите си за там. Като вие казвате, че това ми е Identification пакет 42, след което изпращате втори пакет, който е 42, седи 42, след това трети пакет седи 42 и четвърти пакет седи 42. Първият пакет има битче, с което пише, че има more fragments. След това следващия пакет пише, че има more fragments и ви казва fragment offset от еди къде си нататък, от еди кое си пакетче нататък. От едните е след второто, третото, четвъртото. И вие накрая това, което ще съберете, е рутера от другата страна, хоста от другата страна, трябва да събере всичките тия данни и да ви ги върне като всичките 8000 байта. Спокойно, ей сега. Знам, че не е много ясно. При тази причина имаме е тази картинка, която обяснява фрагментацията малко по-лесно. Имате този пъзел и го погледнете от ляво на дясно, ред по ред. Т.е. първи ред са ви тия 6 пакета. Втори ред 7, 8, 9, така до 12. 13, 14, 15 съм го бъдем там, бе да едно по-напред. Та, идеята тук е, че вие изпращате някакви пакети, които имат ID 1. Следващия втори ред, да кажем имат ID 2, ID 3 и така нататък, имат различни ID-та, не е задължително да имат, не, т.е. задължително да нямат същото ID. След което някъде по пътя изпращате едно, но пак едно с офсет 15, т.е. това е вече 15 пакет, 19, 23 пакет от същото това ID 1, т.е. от същия той един IP пакет, който е с ID 1. Сега стана ли ясно? Аз тук очакването ми е голямата става на срещата страна, от срещния лифт, който е лифт. Следващия рутер, може би ли сте там чак на хоста за destination? Така, зависи. Вариант 1, това се случва на крайния рутер, който е преди деливерито до хоста. Вариант 2 е някой от рутерите да каже, аз не поддържам фрагментация. И преди тази причина изобщо ме интересува и ще върне една грешка, какво беше... Fragmentation needed е... Това беше другата грешка. В момента бягаме точно на грешката, която имаме на ICP лекцията, ще я видим. Но идеята е, че когато рутера би трябвало да ги събира и след това наново да изпраща по другия си линк. Обаче то може рутера просто да е конфигуриран да не го прави това нещо. И защото това нещо изисква CPU-то му да работи, да изисква много повече памет на самия рутер. Защото за един IP пакет, който е ID 1, сега трябва да той да си запази памет, за да може да събере всичките фрагментчета.
което е проблем. Аз също имам друг въпрос. Ако има два сонса, които пращат от две различни места, пращат от трети. Да. И по време на фрагментацията се получи, понеже големи пакети прямо пращат, се получи, че едно фрагмент, че има 42 от един сорс, 42 от другия сорс. И как се паднат тези полети? Няма как да се паднат, защото в хедъра имаш сорс и destination адрес. Сорса на единия пакет ще бъде един, на другия пакет ще бъде друг. А фрагментацията, тя може да бъде еднаква. Ти може да стигна до 42 пакет от ID 1 и до 42 пакет от ID 2. Няма никакъв проблем. И то може дори и ID-то ти да бъде също, но тъй като source и destination са различни, фрагментацията е за тази комбинация source и destination. Да, то просто тогава source е по-същност. Да, source и destination са първите неща, които се проверяват, да. Има ли лимит на ID-тата? Колко максимум може да бъде фрагментиран? Колко битен е фрагмент offset? Ами да, това да, това ми беше. Колко битен е фрагмент offset? Аз задавам това въпрос. Това не е най-събитово число тук, което ние трябва по някакъв начин да сметнем колко е като интеджер и толкова броя фрагмента може да имаш максимум. Значи 8 ки е? 2.13, да, колкото е там. Ако искам... Не съм, я пресъздавам, не знам. Искаме да изпадим това по-голямо от 8000 по... Не можем да изпадим повече от това. Ако пайна е това учение? Няма значение колко ти е голям файл. Може да изпадиш по-голям единствен цял пакет. Може да изпадиш колкото искаш други IP пакети. Не с нова ID. Но това нещо може да изпадиш на един фрагментът. Едно фрагментът ID в IP може да бъде максимум и толкова фрагмент. След това трябва да направиш ново ID и пак толкова фрагмент. Повярвам 13. Ясно? И тъй като това си е сериозен проблем и както казах, да имаш само един connection между две машини е много тъпо. Точно за това отгоре в IP имаме TCP и UDP, които решават точно този проблем. Като това е още хедер, както си видите. Така, продължаваме нататък, имаме едно нещо, което се нарича Path Lateral Discovery, или Maximum Transmission Unit, който може да използваме между две машини. Ето и от тук казуса, то Payload-а ни е, IP-header-а ни е 20 байт, 1480 байта може да изплаща малко до рутера. Като виждаме, че първата ни мрежа се смъртва 1500, нормален интернет. Втората ни мрежа е тук, е така, обаче е някакъв wireless link, който е с Maximum Transmission Unit 700 байта. Това, което ще се случи, е, че това, което имаме тук е Maximum Payload 680. При което това, което се прави е, то да изпраща един пакет с флаг, който е сетнат Zone Fragment. Връщам ви обратно и тук е така на ето е тези флагове, Zone Fragment нещо. И рутера, т.е. който мине, който има интерфейс от другата страна, взъкъм лоб и трябва да стигне през другия интерфейс. Като видите, че тук не може да изпрати 1480 байта. Връща обратно на машината, на предния рутер, че тук не може да мине. След което машината трябва да изпрати с по-малко мътърло, с по-малко мътърло и така да достигне до момента, в който това мътърло, което е изпратило машината, е мачва мътърлото на отсечния линк. И така може да намерите по пътя коя е машината с най-малкия мътърло, т.е. не машината, а линка с най-малкото мътърло. И винаги използвате това най-малко мътъл. Сериозно ли с научко не става? Смисъл с това, че не може ли просто си кажеш самия рутер? Няма такъв протокол. Протокол е, не е научко, не е намален. Като имаш два варианта, линия на експоненшена намаляне на мътъл. Мали, защото има много рутери, може да има в пътя, нали? Ако се
всеки един правим така. Така, това е било проблем на началото на 2000-те години. В момента това не е проблем. Реално линковете ви повечето са с 1360 и нагоре модел. С по-малко от 1360 байта почти няма в интернет такива линкове. Това вече са някакви крайни устройства, които само с тях имате някакъв wireless или на ета линия, която му го става и не иска да апдейтва. В интернет в момента годово 1360 до 1420 е напълно валидно да ви е мъталото. И ако искате да гарантирате 100% delivery, слагате си мъталото на интерфейса 1360 до 1380 и решавате проблема. Почти 100% от интернета ще ви приеме пакети. Така. IPO на опциите, в тях имате неща, като например Strict Routing и Rules Routing. Двете не е следвал нито един рутер да ги имплементира вече, защото се използват за атаки. Strict Routing може да кажете на рутера, през кой друг рутер задължително трябва да минава пакета. Което е изключително бързо, защото вие може да се настроите от къде искате да мине пакета, но това нещо означава, че вие може да заходите private мрежа на някой през интернет, като просто кажете, аз искам да изпратя този пакет до този техен рутер на офиса, защото им знам публичното адресче, и след това чрез другия вътрешен рутер да влезете вече в мрежите. Затова не се използва това нещо. Rules Routing също не се използва пак в подобна ситуация. Имате Record Route опцията, това нещо се използва. Идеята е, че в рек, когато сложите Record Route опцията, всеки рутер, през който има IP пакета, трябва в опциите, в полето опции, да запише IP адрес, което ви позволява да намерите през кои рутери реално през интернет минава този IP адрес. Това все още се ползва и е доста удобно. Има и много други глупости. Разгледайте това линче, което сме оставили в презентацията. Гледна точка на производителност, IP има два начина на ротиране, FastPath и SlowPath. FastPath е когато TTL на IP пакета е по-голям от едно. Това означава, че той просто трябва да копира IP header на другия интерфейс, не да дай нов Ethernet frame, да копира IP header и да декрижне TTL с едно надолу и да го изпрати нататък. Обаче, когато TTL ви е равно на едно, тогава вече имате проблем. Когато TTL ви е на едно, рутера трябва да тейкне някакъв action, т.е. той трябва да генерира на обратно някаква грешка. Съответно, той трябва CPU-то му да работи, а не хардвера, не чипа му, който е за рутиране. CPU-то му трябва да почне да работи и да вземе решение да се генерира ICMP пакет, който ще каже time to leave expired. В другия случай, ако имате фрагментация, тогава рутера, ако му е лавното да работи с фрагментен пакети, трябва да съберете пакета и да реши да идете с другия интерфейс, дали ще може да мине този интерфейс без да го фрагментира. Тоест от едната страна линка може да бъде малък, както видяхте, 700 мъдъл. Обаче това, което може да направи рутера, е той да събере ID 1 от двата пакета, които са минали през 700 мъдълото и да ги изпрати като ID 1, като един пакет на другия интерфейс, който му е с 1500 мъдъл. Разбирате ли? Защото там вече не му трябва да ги фрагментира. Обаче, за да може да направи това нещо, CPU-то му трябва да работи, паметта му трябва да запише тия пакети. Което е проблем. Натоварва се CPU-то и паметта. Ако имате някакви допълнителни опции, например Strict Routing, Record Route, имате много допълнителни неща, които трябва да направи рутера за вас. Така. Някакви въпроси до тук? Нещо? И добре, за днес е приключване с IP. Всичко, което му говорих днес, ще бъде на контролното във втория. И ще продължим нататък, след това с IPv4 още и A, и след това IPv6. Вторник, 7 часа, тук е контролното.